И здравейте хора, аз съм на KGPK и тук играя още в Just PvP и Just Play. Да, има още много хакери. И аз съм си малко съм с такова хомо, обаче някой ме е грифал. Ето аз съм се подобрил много, както виждате. Някакви тъпи млани. Я, Warrior. Я, опер. Спам. Този епизод не знам какво да правя. Ще го измисля някакси. Стане бърз. Не трябва. Да, и както виждате, вече имам 642 кила. Ако искаме тречер пака, ето го. Блиформет пак. И тук те някакви други. Да. Сега ще бъгне. Да. Може не го виждате, но аз си го виждам. И целият екран ми става бял. И който сега се оправя. Който ще се трилек, така. Тоест. Искам менем да скачат много. Азар геймер. Донатор вече. Няма никой за PvP. Прям някой. Къде са? Ко? Много видим. Fire breaking. Да, аре бе. Не искам много скучно става, няма никой на PvP-то. Разочарован съм много. Няма никой за PvP. Аз си мисля, че ще видя някой. Те сега понеже ме виждат и ги страх сега да скочат. Видимо ще скача. Кол 159 ще скача. Ау! Вижте го в чата. Го кола. Супер! Ела ми тука. Мари, ще скачам ли? Ако иска ти. Тук съм. Тук ти само. PvP. Да, точно това ми трябваше. Така. Ето само това се нуждая. Така. Окей, бързо страничка има. Заргеймър, той не си... Не. Сега си представям някаква айронка ми скача и ме убива. Почнахте! Айде пак излезе. Не ще го уча. Не, мръдна. Се така ще направя направо. Така всичко. Добре. Както трябва. Вау, конесна хак. Ето още си хак. Окей, къде
Ко? Ко веднага лифтна, като ме видя, че снимам. Добре, той ме дрази. Дразна много също, напускаме се на хубаво. Аре, се бим ли? Аре, нали искаш PvP? Аре. Купуваш сетове, бро. Ще го напатках той. Съм пак. Да ми излезеше ви той. Аре, добре, аре, съгласен съм. Грабуръп, Така. Кил. Аз съм казах, той си спати, ама той. Нали, понеже е малко по-прост, скача веднага. И опере. Кой е? Майсърка. Кой е? Кой искаш, бе? Бачка. Супер! Още малко. Кой ще ми дойде друг? Кой? Кой си? Смотряст. Почна. Маш от сега. Да се прибира. Това не е честно, те. Ама сега като го запаткам нататък, ще види той. Вижте колко не демич му набих. Само съседи хит. Стига. То сме беше... Ама Рела, иди се пазиш. Иди да се пазиш. Идей. Някакъв фокуса да има. Тим. Няма. Ще запаткам сега. Ари, тук стречката ми е. Мъртъв си, мерси. Добро, PvP. Горе-долу пак бива. Един лек. Кой искаш? Ай, всичко ти са равен тея. Еми така е. Който се заежда. Само той контрола ми доди. Смешните ли далех? Ейдо, вземай. Тим! Така се прави, бе, момче. Сега ако той контрол ми доди направо, ще ме доби. Те ме доби. Контрол ти търси? Не, кажи не. Водакото. Това е водакото. Тук го няма. Този епизод ще бъде много скучен. Няма никой. Добре. Свете. Той ми се надъха. Добре, ела, айде. Страничка нямам, те ще бия без той. Айде, идвай. Айде, ще идваш ли? Айде, че не се занимава сега. Айде да те бия. Имам килчета. Идваш ли?
искаш? Не знам. Писа, Яша. Той е... Не помня се срещу децата. Събудят. Много бе. Са се 23. Не. Скука. Про така. То. Охо, геймърче за спам. Рече нещо. Ето, те са работа. Друг. Ама. Просто скука. Да, сервера, долу IP-то. След малко се реша клипа. Пък ми излез. Искам пак да ми излезеш. Ти сега. Сега съм мисля. Така ли? Някой... Феликс. Мъртъв фарли. Ау, да, като... Не. Аре, PvP. Искаш ли PvP? И аз имам лек. Искаш ли? То си го има. Окей. И аз така мислех също. Окей, идвам. Ама, малко се страхувам така. Дойдко ти приспомня. Да, иди, лади. Ама ако почне ме кива, ям лега. Ям лега. Къде ме? Ето как. Няма. Фак. Tu hak. Zaraz klik. Така. Окей, също ще до комчето. Мисля, че беше едно. Се лъжа. Оф, сета ми. Има ли Word Prepare? Не. Така, вече. Къде стояха леговете? Леговете. Ще стоят черпак, почти нищо не виждам. Аз му... ето ги. Тук почти два стака. Имам money. И... 6594. Да, в другия епизод ще старая. Хубаво им се казва 2. За които не знаят. Каква е обронката? Приключвам клипа. Да, ще има трета част.
Ако играеш с хак, ранка бан. Окей, сега ще го напишем. Да. Надявам се да ви харесате, абонирайте се, да, и чао.